Коста хора съм Crazy Boom и днес ще снимаме на Happy Wheels първи епизод. Да! Малко теше камерката, съжалявам. Имам друга клавиатура. Сега. Ето и ниво се опитваме да минем. Камерката наклони отново. О! Вай, отровиха ме. Опа. Тъй. Не, няма да го правя. Ето меню. Аз съм включил на известните нива от месеца. Чай, не искам да прочитам. Интересно. Ау! И сега? Това е квест. World You Later. By Superman, Batman. Супермен! Тук с процентито има кит. World You Later. Ами той? Добре. World You Later. Избирам той. О, да! 64%. What do you... Абе, 50 на 50. What do you like? Ето избирам. Ото е як. 4%. Добре. Той? В този ниво не е хубаво. Сега ще играем Blender Red. Който и? Тук трябва да натискам слушай. Не. Не знам как се пуска Blender. Той? Как да пусна плодове? Добре, как се отваря той не? Натискам всичко. Close, open. Влизайте съставки. Станете. Close. Добре. Пускаме на втора степен. Next. Следващия. Дън. Ще дам 5 звездички за ниво май скефи. Как да... Слушайте ме. Как да се направите шейк от хора. Много интересно. Сега. Не прочетох! Тролололололо. You are okay. Абе, откъм тя са мини. Welcome. Ultra Troll. Сега ще видим колко му е ултрата. Sorry, I'm the demo. То са сбирал тролери. Какво става? Choose you and click. 1. Oh my god! Чакай. Гати тролера. Гати маначе. Ран. Трол. Сега, ако това ни... Хора, това е най-големият трол на света. Want you more...
Чакай, 2 плюс 2. Това е английско. Как така? 2 плюс 2, 4. Ще натисна 5, защото е едно повече от 4. Nope! Ай! Окно. Дай кажи ми, че това е. Абе, ай стига! Как ти трола? Фак! Ай! Какво става тук? Кажи ми, че тук е финиша. Ай! Вай! Най-после! Най-после! Сега следващото ниво Battle Run. Той ниво го знам! Дай ми на Battle Run! На нов. Да се приготвя. И газ! Забуд газ! И да му се не види следващото ниво. Да видим World You Guide. 2.1. Не е ли той, което играхме? Да, това е той, който играхме. Still on the Diamond. Still Diamond. Не, той е от нивото, което започна. Чай да не внима. И това е по-тънко, така че е леко изи, ама повече са въжетата. Ай! Моля. Моля. Да сте... Чедовата ми. Следващото ниво. Amazing Minigames. Я да те видя. Тия мечове има кефят. Искам... Синя меч, вижте как застана. Аз го хващам за... Бе, рожденник. Сега са зеления матч. Матч, тях да кажа. Меч! Fuck you! Наново, той ниво ма кефи. Кога стана 7 минути? Стане ли 12 минути толкова? Да, win, baby! World Up. Ако си ли опитам, бе? Чакай, искам взема зелената ножага с мен. Това съм си от 9 дена 8 часа. Батъл, да. Чакай да хвалим и един меч. Fuck you! Сега ще се върна, когато пак стигна надолу. Хора, даже и убих. Оня по-гомастъра убих. Добре, сега да... Вижте как тече кръв. Дит! Не! Fuck you! Пак са въщи. Ето. Болтрол. No. No ли? Дит! Не е ли опитство? What the fuck? Добре. Това беше духа по-мастър. Ето е най-дългото ниво на света. Баскетбол. Баскетбол Балтрол. Happy time. Help. Yes. One ball. Много хубави топчици. Хвани са, бе, що? What the fuck? На то нямам да дам. Фак, не мога хвана и една топка. Уин! Ехма! Балдо. Кош! Кош! Ура! Тъй, следващото... Не. Мисля да е... Да прескочим някакво нива. Чакайте, спрях се на някакво ниво Pokemon Go. Покалим. Пого Нинджа. 1. Я да видим този левел. Това е за Желю. Това е за ProKiller BG. Майко. Свали ми червата. Забрави. Той ниво никой не може го мине.
Slow throw. И се да намеря ниво. Ето вижте какво намерих 5 секунди по-късно. Bolt Road 2 Case 16. Уф. Са тия тежки топки, бе. Което е easy. О, фак. О, не. Медиум. Аз съм медиум. Чакай, аз ще се оставяйте. Айди, халт. Пускай ми халт. Халт, мина го. Yes. Айде, още един път. Но се чуш като топка. Супер бал. Къде? Искам win, бе. Jet foul. О, fuck. Fuck you. Не, fuck you. Няма още една минута и толкова. Ето. Ето и сока слом. Ой. Аз съм нападателя. Не, аз съм вратаря. Спасих топката. Искате ли да спася топката? Чакай, тап. И веднага да реагирам. Хванах я! Yes! Хванах я топката. И да, приятели, мисля това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Добре, може да го харесате и да се абонирате. Да, и до скоро от мен. Аз бях вашия любим ютубър Crazy Boom. Ще се видим в следващото видео. Чао! Happy Wheels!